Здравейте, пичове, аз съм The Assassin и днес играем Gangster Vegas. Да, така. Мисля общо взето да изключа всичкия саунд, защото така този клип го снимам за пети път. Или не се чувам, или интернета ми е слаб, или просто звуците се разбъркват с клипа и общо взето нищо не става, буквално нищо. Добре, дайте да започваме. Играме Gangster Vegas, както ви казах. И така, както разбрахте от миналия път, от миналия ми клип, ще има giveaway. И този giveaway, преместих си камерата тук, защото просто what the fuck, той какво правя? Преместих си камерата тук, защото ми пречи да гледам на мапа. И така, за giveaway или ще игра на PlayStation 3, може и GTI 5 или не знам дали сте чували, но има такъв филм, който наскоро го даваха, Resident Evil 5. Демек заразно зло 5. Да, по телевизората сигурно сте гледали, там има някаква първа част и втора, но игрите са 5. Цели 5, което супер много ме кефи. Самата игра графиките са уникални и като игра много ме кефи. Не е само това. Там си два чарата, два главни героя едновременно. Ти по едно време трябва да си единия, през другото време си другия и така. Общо взето. Хора, дайте да рестартнем мисията, защото просто тази полиция няма се измъкне. Всъщност се измъкнахме. Да. За giveaway ви казах. Май. Казах ли? Да. Или ще е едно от тези зелените лазерчета. What the fuck? Не, what the fuck, защо? Нали съм тука? Обаче то колко бавно си влиза. За giveaway ще е PlayStation игра, както ви казах, или зелено лазерче от тези силните. И така. Как мазно си метна граната. Така, мисля, че това е най-близо. Дайте първо до него да ходим. За giveaway ви казах, абонирайте се за канала, защото имам идеи за клипове, за чаленджи и за всякакви такива. Тоест, следват много интересни неща. Измислил съм го. Ще има и едно специално нещо за всички вас. Не знам колко сте. 2 ли, 3 ли, 5 ли, 6 ли. Все ми е тая колко сте, нали, просто ви благодаря, че ме гледате, някой от вас и не знам точно колко, но благодаря ви, че просто има такива, които ме гледат. И за... Откъде? Как този хеликоптер тук е влезнал, бе, бате? Да ми обясниш, как тук ще влезне хеликоптер, бати, нереалната игра за Quake. Да, нали ви... Добре, айде ще започнем от тук. Да, хора. Казах ви вече. Всъщност за какво говорехме? Да. Планирал съм едно нещо за вас, специално, което е супер яко, което мисля, че ще ви хареса и просто трябва да го видите, не друго.
пак искам да ви благодаря на всички вас, които ме гледате. Означавате много за мен и 3 клипа събрах доста гледания. В смисъл, на първия клип събрах 15 гледания, което е супер за мен. В смисъл, аз не съм очаквал много, примерно 100-200 гледания, някакви такива. Има време и до тогава, но просто ви благодаря за тия просто 15 гледания. И нали ви казвам, абонирайте се за мен и така. Кой ме стреля пак? Тъпия хеликоптер ли бе? Добре, хора, ще си преместя камерата тук. Да, мисля, че така няма да пречи, нали? Няма да пречи. Да, хора. Искате ли просто да направиме просто така, ще хвърлям рандом бомби навсякъде. Ще отида при една и ще се самоубия. Защото съм готен мотен. Да. И просто ще правим рандом неща, защото този клип вече е 6 минути и нищо не сме направили. Гива. Тоже гива? Аз не умея да пея. Да. Айде да си правим нещо рандом, да поубиваме малко по хора. Някакви колички да си вземе. Так. И така. Влизаш в някаква коха, брат, която иде се ми е тая на мен. Там мисля, че е малко бързичка. Не знам, не съм сигурен. Добре си играта в колата. Също и играта е много готина. Както казах, това е Gangster Vegas. Може да си свалите безплатно за всички, за Android, за iOS и така. Мисля, че на iOS я има, не съм сигурен, защото аз не играя на iOS. Ако играех на iOS, нямаше в момента да снимам този клип. Мисля. Не знам, всъщност. Все хора, айде да отидем във военната зона, да видим какво може да направим там. Защо изведнъж така става розово? Графиките на играта не са идеални, но мисля, че като за игра за телефон, графиките са уникални. И не само те, самата игра, в смисъл това е Open World. Такива игри просто много ме кефват лично мене и много им се радвам и ще снимам още клипове на тях. И сега, както ви казах, мисля да отидем в военната зона, да се позабавляваме малко с мицифайките, полицайчетата и всичко. И така, дайте просто да си влезнем тук. Естествено, веднага почват с куршумите, тинтери-минтери, обаче и ние имаме пистолет. Не само те. И ние имаме. Майкла имаме. Всъщност. Това си. Да си караме така по етажите с количката, просто никакви проблеми. Това е просто най-умното нещо, което до сега правим в цялата игра, да си караме по етажите с кола във военната зона. Какво толкова има? Какво толкова странно? Всеки го прави. Да. Вие какво си мислите, че като играят GTA нещо друго правят? Дайте... Стой сега. Ето така. Така. Само сега. Свичваме. Верно ли нямам други оръжия? Тук е. What the fuck?
Това не го видях. Кога гръмна, кога успея? И защо гръмна? Това ми е въпросът. Добре, хора, мисля да е... Това ще е всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайкнете видеото, абонирайте се за канала ми, за да ме следите всеки ден. И ще се видим просто в следващото видео. Бай, бай!